Успехът и благословението рядко се откриват в комфортната зона. Когато изберем да живеем живот на вяра, ние избираме да живеем според Божиите планове за нашия живот. В книгата Исус Навие се казва: „Не ти ли заповядах, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ, твоя Бог, е с теб, където и да отидеш.“ Вярата изисква от нас да се издигнем над страха и несигурността и да повярваме в Божиите обещания. В притча четем: „Уповай се на Господа с цялото си сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той е верен да оправя пътеките ти.“ Понякога вярата ще срещва предизвикателства, но винаги води до живот изпълнен с цел и удовлетворение. Не забравяй, че Бог има най-доброто за твоя живот. Неговите планове са по-добри от нашите планове и Той е способен да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, когато изберем да живеем в Неговата воля. Живей смело, живей изпълнен с вяра и никога не забравяй, че Бог работи непрестанно.